Госпожо, как се казвате? Бонка Димитрова Цобна. Откъде сте? София. София. При 5-6 години съм ви преглеждал. Да. Има ли сте? Бех определена да ми сменят клапата и да ми на сърцето клапата. На сърцето, да. Да ми направят операция. Операция на приеха сърце. Ме. Приеха ви в болница. Малицата. Облека, не, ама преди това беше ти тук дойде при... А тук бех при вас. И вие ми казвате, всички приятели казват, а няма да се оперират. Значи преди да влезете в болницата, аз съм ви дал билките, вие сте ги пили, да. Влезли сте в болницата. Казахте ми, 20 дена няма да влизате, ще отложите. Или един месец най-малко, ще намерите начин. Аз отложих. Намерих начин, отложих. И след това отидах, да. Те ме приеха до техното там, облекаха ме всичко, готово. И вечерта в 8:30, като ме прегледаха на последния прат, и тя няма да ви оперира. Защото сърцето се нормализира. Добре, и вече 5 години? Нищо няма. Добре, сега пак ще ви излекувам. Дай Боже. Добре. Сега получих нещо, надробал нещо. Да, да. Пак ще го излекувам. Да. Като е бил дробен инфекцит. Да. Добре. И... Запомни ли? Добре, дишай си нормално. Прими въздух. Какво стана? Малко не е така, както ме задушава. Не мога си поема въздух преди. Сега ли чак? Коя е разликата? Има, има. Не, напълно ме има. Е, точно ми. Да. Олекна ли? Тук главата ми, пак и нещо в главата ми не е фред. Добре, и там ще го ти оправя. Да. Добре. И главата. Какво става с главата си? Добре. Олекна ли? Олекна ми, да. А така, майко. Почувствах се и светна на очите. Има разлика? Има разлика. Много даже. Добре, още мъничко. Така, по-лесно ли ставаш? Да, я по-лесно. Покажи. Добре, леле. Аз не можех да стана. Така. И плюс това... Дигни ръката. Малко ще. Не, тя от край време вече, това си го има от много години. Мама, сега пак. Молекна ли? Молекна. Не е така, както беше, да не мога да мръдна. Аз не мога да се среша. С едната ръка се реша от тук. Какво стана с главата? Главата ми се разслаби тя. Добре. Да. Въздуха? Въздуха, да. Ето сега не ме задушава така, как ме задушаваш. Аз не мога да си поема въздух. Особено сутрин не мога да взема въздух и през душа. И хъркам, да, смисъл така. Добре. А сега? Сега не. А така? Браво, госпожа. Някакви претенции към мен? Нямам. Много благодаря. Благодаря.